Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решени те? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море. Седмицата през обектива. В неделя след откриването на обновеното отделение по гастроентерология „Света Анна“, премиерът Бойко Борисов и министрите Десислава Атанасова и Лиляна Павлова посетиха и реновирания гимнастически комплекс Юрий Гагарин. Изключително съм възторжен, като гледам децата какво правят. И ако това е нашата нация, трябва да ви кажа, че няма да имаме равни. Премиерът Борисов съобщи, че на 1 март във Варненската университетска болница „Света Марина“ ще заработи първият в страната циклотрон, чието тестове за работа вече текат. С въвеждането му в експлоатация ще бъде постигнато значително намаляване на себестойността на изследването с ПЕТ-скенера с близо 30 на 100. В Варна предполагам, че се подготвят едни от най-добрите състезатели, така че ви пожелавам много успех. Използваме днешното идване тук да ви кажа, за да не ме гонят медиите след това. 1 март, ако е живот и здраве, затова бях взел със себе си шефа на ядрената агенция, тъй като знаете, че циклотрона е една мини ядрена централа. Друго такова съоръжение в България няма да има. Произвеждаме тук във Варна изотопите, които сега се докарват от Унгария и от Австрия за самолет. На 20 ще са готови всичките уреди и ако е живот и здраве, на 1 март ще дадем разрешение да започне да функционира във Варна. По време на посещението си във Варна, министър-председателят Бойко Борисов обяви още, че от утре започва строежът на зала в близост до училище Елин Пелин, за което вече са преведени 1 милион лева. С просто око се вижда, че като обеми проектите и като средства са в пъти повече, отколкото всяка една година до сега. Започва една година с изпълнена с предизвикателства под формата на проекти, под формата на усвояване на средства от републиканския бюджет, евросредства, средства от общинския бюджет, които ще се изразят в много сериозни, радикални промени в областта на образованието, със средства от републиканския бюджет и с наши средства, детски градини, спортни зали, в областта на културата, в областта на инфраструктурата, в областта на отваряне на цели зони. Пристанището ли ще бъде? Дали ще бъдат римските терми, дупката в център на града? Започва една много сериозна промяна в нашия град с пожелание, с благодарност за съдействието, което получаваме от министър-председателя, от министрите, които са тук и не са тук. Да си пожелаем една успешна година. На добър час на спортистите, на добър час на всички. Министър-председателят заедно с министъра на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова пуснаха в експлоатация и пътя до Ранкола-Каварна по програма „Транзитни пътища“. Неговата дължина е близо 47 км, а стойността му 17 милиона и 400 хиляди лева. Няколко промени в правилата за прием в детските градини и ясли във Варна приеха общинските съветници от Постоянната комисия „Наука и образование“ към Варненски общински съвет. Според тях отпадат предимствата за прием на деца, чието родители работят в сферите на здравеопазването и образованието. В комплекта от документи родителите вече няма да подават справка за здравни и социални осигуровки, а тази информация общината ще набавя по служебен път от НАП. Според промените, взаимна размяна на деца от една детска градина в друга вече ще се извършва през цялата година. Намалени са предимствата за прием и на децата в приемни семейства, тъй като скоро се очаква във Варна да отвори врати общностен център с детска градина, където ще бъдат приемани деца в риск. Приемът чрез електронна система и генериране на числа на случайен принцип остава непроменен. Подаването на документи започва на 1 април и завършва на 10 май. И тази година документи има право да подаде само единият родител, чийто постоянен адрес е във Варна. Новият колективен трудов договор за средното образование бе подписан от кмета Кирил Родонов, представители на организации на работодателите в системата и 3 профсъюза. Споразумението е за 2 години. Предвидено е при пенсиониране варненските учители да вземат по една минимална заплата. Община Варна поема ангажимент всяка година да осигурява до 30 000 лева за повишаване на квалификацията на педагозите и още толкова за провеждането на националния форум „Хуманизъм и прагматизъм в образованието“. Варненските учители ще вземат и повече средства за работно облекло. Директорите на училища ще получават по 500 лева, а учителите по 350.
И новината, на която ме обърнаха внимание колегите, искам да я споделя с вас, една минимална заплата в случай на радостно събитие, раждане или осиновяване на дете в семейство на служители в сферата на средното образование, разбира се, членуващи в работодателските организации. Насочени са погледите и към по-високи резултати. Трудността на разговорите, на преговорите е лесно обяснима. От една страна си искаше повече, а от друга страна нашето желание беше да дадем максимално, но реално, защото това е единствената възможност да изразим благодарността си към нашите служители, които работят в сферата на средното образование. На добър час. Всъщност това, което да добавя е гледаме напред, при първа възможност, разбира се, което ни дава възможност да коригираме само нагоре. Ще се съберем и ще го направим. На добър час. Благодаря. Учителите ще получават повече средства от предвидените в националния отраслов договор, ако имат висока квалификация, преподават чужди езици или са класни ръководители. Предложение за удостояването на доцент доктор Стамат Стаматов със званието почетен гражданин на Варна беше одобрено на заседание на Постоянната комисия туризъм към местния парламент. На 30 януари 2013 година той навършва 90 години, а е посветил 65 години от живота си на българското здравеопазване. Около 350 хиляди лева са невнесените средства за туристически данък, дължими от хотели за 2012 година във Варна. Броят на длъжниците е 63, а 43 от фирмите имат по-големи задължения. При установяването на съответното нарушение се изготвя акт, след което се прилагат методи за събиране на вземанията. 124% е изпълнението на първоначалния бюджет за приходи от туристически данък през предходната година и възлиза на 4 милиона 388 170 лева. 84 312 лева са разходите по издръжката на Общинския информационен център, а близо 15 000 лева са дадени за изработването на печатни и електронни рекламни материали и карти на Варна и България. 20 000 лева се залагат за провеждането на Национален кулинарен фестивал Варна 2013, а с 50 000 лева местните депутати увеличиха средствата на 75 000 лева за изработване на карти на Варна и на туристическия гид Welcome to Варна като официален туристически справочник. Срути се фасадната мазилка на една от терасите на Морска гара. Мястото се намира само на няколко метра от главния вход на сградата, където има пейки, на които отсядат минувачи. Служители от охранителната фирма коментираха, че инцидентът е станал към 13-14 часа в неделя. Колегите им, които са били на смяна, са оградили мястото с ленти, защото друга част от фасадата е напукана и също може да се срути. Най-вероятна причина за срутването са лошите метеорологични условия. Очаква се повреденият участък да бъде ремонтиран и обезопасен. АГ болницата във Варна разполага вече с чисто нова ендоскопска техника. Придобивката ще подобри диагностиката и лечението на туморни гинекологични заболявания и стерилитет. Апаратурата на стойност 70 000 лева е закупена от община Варна. Според шефа на здравното заведение доктор Радослав Минков, всяка съвременна гинекологична клиника трябва да разполага с такава техника. В Западна Европа, в гинекологичните отделения, в гинекологичните клиники, основна цел е да се оперира само чрез ендоскопски достъп или чрез вагинален достъп. А до сега без този апарат как сте оперирали? Ами имахме други апарати, просто ползвахме апарати, които не бяха наши. По думите на доктор Минков, новата техника гарантира по-бързо възстановяване на пациентите и скъсява разхода за престоя в болницата. До момента в болницата са извършени около 100 подобни интервенции годишно. Ендоскопският метод трябва да навлезе трайно във всяка една област на акушерството и гинекологията, смятат лекарите от болницата. Кметът на община Варна Кирил Йорданов изрази сериозни намерения в бюджет 2013 да бъдат заложени значителни средства за закупуването на нова медицинска апаратура. Да се закупи нова рентгенова тръба за рентгенотерапевтичен апарат за нуждите на отделението по лъчелечение на специализираната болница за активно лечение на онкологични заболявания доктор Марко Марков Варна на стойност 55 000 лева беше едно от допълненията в бюджет 2013. 180 000 лева предвидиха местните депутати и за закупуването на съвременен очен микроскоп за специализираната болница по очни болести за активно лечение във Варна.
Апаратурата е необходима, тъй като специализираната болница е национален център за извършване на всички оперативни интервенции в областта на офталмологията и през настоящата година и предстои акредитация като център за обучение на Европейския борд по офталмология. С 1 милион и 200 хиляди лева е повишен бюджетът на функция здравеопазване за 2013 година спрямо предходната година. Общата му стойност е 14 милиона 953 хиляди лева. По време на заседанието стана ясно още, че са изплатени дължимите заплати на служителите от тубдиспансера. Липса на средства е причината труп на възрастен човек да бъде оставен да се разлага 5 дни в собствения му дом. Съседи са били свидетели, когато катафалката е пристигнала пред сградата, но служителите са върнали тялото в жилището, защото е нямало средства да се заплатят таксите. Според съседите, внукът на Димитър Цановски Митко е пристрастен към хазарта и е безработен. Загубил е апартамента, в който е живеел, преди да се нанесе при дядо си. Вратите на кухнята и терасата са постоянно отворени, значи още е вътре. Носи се непоносима миризма, коментираха хората от съседния апартамент, където живее и малко бебе. Аз много не го познавам внука му, разбирате ли, защото той се премести при дядо си и дали ходеше на работа, дали не ходеше, гледа го, че се разкарва насам там, едното се хваща, друго с... А пенсия не е ли вземала? Нямам представа, нямам. Друга съседка сподели пред телевизия Черно море, че е дала 10 лева на внука на починалия мъж, за да отиде в институциите и да потърси помощ. Митко е потърсил паричен заем от домоуправителния съвет на блока и съседи, но са му отказали. Екипът ни потърси съдействие от началника на социални дейности и жилищна политика към община Варна Луиза Каспарян. Тя обаче коментира, че социалните погребения се правят на хора, които нямат наследници или близките им са се отказали с декларация от тях. Доктор Божанка Георгиева, директор на регионална здравна инспекция Варна, се зае със случая, но подчерта, че изнасянето на трупа и организирането на погребението не е в компетенцията на управляваната от нея институция. Според доктор Георгиева трябва да се сезират полиция и прокуратура. Свързахме се с второ районно управление в град Варна, откъдето обещаха да проверят случая. Нито една от институциите във Варна не съдейства за погребението на починалия учител Димитър Цановски. Тялото му бе погребано на 6 февруари, след като съседи са се съгласили сумата от 300 лева да бъде отпусната от събраните общи разходи за асансьор и чистачка. Припомняме на зрителите, че покойникът лежа в дома си 7 дни след смъртта си, защото внукът му, който е единственият му жив роднина, нямаше възможност да заплати таксите за опелото. Социални погребения от община Варна се правят само в случаите, когато починалият няма близки или те са се отказали с декларация от него. Наша проверка установи, че най-изгодното погребение излиза 570 лева, ако си закупите нов гроб. Ако използвате гроб на починал човек, ще трябва да заплатите 40 лева за торба за кости и тяхното събиране, плюс още 230 лева за отварянето на гроба, а организацията на погребението ще ви излезе 380. Общата сума в този случай е 650 лева. Гробищният парк в село Тополи пък една гробница струва 1600 лева. В старите гробища на Варна ще трябва да платите 2950 лева за гробница, защото новите гробове нямат, но пак има VIP места, за които се плащат двойни цени. Проверката ни показа, че почти всички частни фирми предлагат и кремация, средната цена за която е 1100 лева. Във Варна все още няма изграден крематориум и тялото трябва да пътува до София, но това се включва в цената, коментират организаторите. В община Варна има предложение за изграждането на крематориум, но то все още не е прието. Общинските съветници от постоянната комисия транспорт към местния парламент решиха да бъде въведена бърза линия 209Б и утвърдиха като сезонна автобусна линия номер 8 във Варна. Предложението бе отправено от кмета на града Кирил Орданов. Утвърждаването на сезонна бърза линия номер 209Б се налага заради подобряване на транспортното обслужване и обезпечаване на необходимостта от осигуряване на бърза връзка за работещите от районите на Владиславово и Възраждане, хотелите и други обекти на курортните комплекси. Линия 209Б ще функционира от 1 май до 30 септември и е с крайна спирка Панорама. Автобусна линия 48 пък започва да обслужва новия си маршрут от 11 февруари 2013 година. Проектобюджетът в размер на 8 милиона 603 161 лева по направление транспорт също бе гласуван.
От ноември миналата година са спрени картите за 7-дневно и 14-дневно пътуване в градския транспорт на Варна. Тези карти се предлагат само от един от превозвачите. Веселин Михайлов, който е изпълнителен директор на въпросната фирма, коментира пред екипа ни, че не се проявява голям интерес от страна на пътниците. Сред другите причини за спирането им той изтъкна, че не е рентабилно издаването им за търговското дружество, както и нежеланието на кондукторите да перфорират въпросните карти. Проверката на екипа ни показа, че другият основен превозвач с договор към община Варна никога не е предлагал подобни карти. Аник Стоева, която отговаря по тези въпроси в дружеството, коментира, че картите при тях се предлагат на брой пътувания. В рамките на 2 месеца за градска зона клиентът може да си закупи работническа карта и да избере 10 пътувания на цена 9,50 лева, 20 пътувания за 18 или 30 пътувания на стойност 26 лева. Ученическите и студентски карти са на цена 21 лева. Пенсионерите до 65 години плащат 35 лева, а над 65 – 2 лева. С цел ограничаване на свлачището активизирало се през ноември миналата година в района на Дървения мост по стария път за курорт Златни пясъци, кметът на Варна Кирил Йорданов издаде заповед, с която се въвежда временна организация на движението в района и се спира преминаването на автомобили, съобщиха от прес-центъра на общината. С заповедта се възлага на кмета на район Приморски да издири и връчи на собствениците на няколко имота писмени предупреждения за потенциалната опасност, поради което е недопустимо обитаването и нощуването в района. Кметът разпорежда незабавно да бъде спряно водо- и електроподаването към 7 имота в района. Управителят на Геозащита Варна се разпореди поставяне и измерване на временни репери и марки за наблюдение на деформациите в застрашената зона, пише още в заповедта на Йорданов. Забраните, касаещи спирането на енергоснабдяването и водоснабдяването, целят да ограничат разрастването на свлачището, посочват от общината. Мерките се налагат след като специална комисия, назначена от кмета, установи, че свлачищните процеси са се активизирали от водонасищането и преовлажняването на зоната около и под укрепения път. Новопроявеното свлачище е регистрирано на 29 ноември миналата година. В заседателната зала на областната администрация директорът на дирекция Морска администрация във Варна, капитан далечно плаване Валентин Енчев, отчете дейността на ведомството през миналата година. В регистъра са били вписани 152 плавателни съда. През 2011 година броят им е бил 216. Регистрирани са били 135 джета и 34 нови водни бази. Така общият брой на джетовете става 253, а на базите 56. 85 кораба са били заличени от регистрите. Няма кораб, който да се отписал от нашия флаг, за да отиде в друг. Няма такъв кораб. Миналата година. Това е било заради лошо техническо състояние, предаване за скрап на кораба или нещо такова. Нали? Но не и желание за да избягаш от българския флаг. През 2012 година са били проверени 272 кораба по Парижкия меморандум за държавен пристанищен контрол. 11 от тях са били задържани заради технически проблеми. Извършени са били проверки по 26 сигнала за замърсяване на морските води, но повечето от тях са се оказали неоснователни. Местните инициативни рибарски групи по Българското Черноморие имат право да получат по 3,5 милиона евро средства по оперативна програма. Максималната сума, за която могат да кандидатстват групите за един проект, е 500 хиляди евро. Усвояването е много специфично нещо. То зависи единствено от бенефициентите. ИАРА няма пряко влияние върху изпълнението на даден проект. Ако ние сме до момента, в който трябва да се сключи договор, да се оцени проекта и да се сключи договор. Оттам нататък самия бенефициент си отива в банката, взима се финансите. В момента се работи за изграждане на място за първа продажба след генератор, от който рибарите да зареждат лодките и да извършват стопански риболов. И създаването на информационен център, който да обслужва хората от бранша. Условието за кандидатстване е над 50% от парите да са пряко насочени към рибарството. Различните МИРГО имат различни брой проекти постъпили, но средно между 7 и 12 има във всеки един МИРГ. Тук в нашия? В вашите в Бяла има постъпили 4 или 5 проекта. Ако не се лъжа, в Каварна бяха повече, около 10. И сега очакват и големите общински проекти да бъдат подадени в рибарските групи.
По нашето Черноморие инициативните рибарски групи са 6 на брой. Според шефа на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури Драгомир Господинов, страната ни има шансове да усвои 95% от средствата по оперативната програма в размер на 104 милиона лева за програмния период 2007-2013 година. Той анонсира, че от 19 до 24 април във Варна ще се проведе среща с Комитета на учените към Европейския съюз. По време на форума ще бъдат обсъдени стратегии за рибарството с участието на около 17 черноморски държави. Тогава ще се обсъди възможността градът ни да бъде седалище на консултативния съвет, който определя нормативната уредба, риболовните уреди и забраните в сектор рибарство. В началото на следващата година трябва да стартират строителните работи по проекта Южен поток, а в края на 2015 да започне и транспортирането на газ през първата от 4-те тръби. Това каза по време на презентация на проекта във Варна представителят на фирмата изпълнител Матео Веронези. По думите му в момента се подготвя доклад за оценката на въздействието на проекта върху околната среда, който през април ще бъде представен в Министерството на околната среда и водите. Матео Веронези каза още, че местностите Ракитника и Лиман няма да бъдат пресичани, тъй като са защитени територии. Ние разбираме, че шумовите нива са важен проблем и загриженост на хората. Всички чувствителни моменти, включително горите и нивата на шума, ще бъдат дооценявани и резултатите от нашите проучвания ще бъдат описани подробно в окончателния ни доклад за оценката и въздействието на проекта върху околната среда. Ако нивата на шум са надвишени както на самите приемни и наземни съоръжения, така и в близост на жилищните райони, ще се предприемат съответните мерки, с които да спазим изискванията на закона. Матео Веронези не можа да посочи конкретна стойност на инвестицията, тъй като по думите му проучванията са в начален етап, но заяви, че цената на проекта на територията на страната ни ще възлиза на няколко милиарда евро. Българският участък от тръбопровода на проекта Южен поток е дълъг приблизително 230 км. Газопроводът ще влезе у нас през плажа Пашадере. Той ще се състои от 4 тръби с дебелина 813 мм. На морското дъно ще бъдат положени общо 77 500 тръби с дължина по 12 метра. Документите от конференцията Кметове за мир, неправителствена организация на ООН, бяха представени на кмета на Варна Кирил Орданов от Сабина Христова, представител на Българския клуб за приятелство. Инициатор на кампанията Кметове за мир е кметът на град Хирошима Мацуи Кадзуми. Целта на подписването на подобен род документи е присъединяването на кметовете, колкото се може повече кметове от целия свят, за каузата за обезоръжаване на света, т.е. ликвидирането на ядреното оръжие в света. Това е инициатива на кмета на Хирошима, която е по повод бомбардировките, които са 1945 година над Хирошима и Нагасаки. Това е световна инициатива. От 1991 година е неправителствена организация към Обединените нации, а Българския клуб за приятелство е този приятел на кметове за мир, който е представител за България и който има легитимността да предложи на кметовете на всички населени места в България да се присъединят към тази инициатива. В България към момента кампанията е подкрепена от кметовете на София, Казанлък, Велико Търново, Русе, Габрово и други. По повод Международния ден за безопасен интернет, Община Варна организира кампания «Моята безопасност в интернет. Права и отговорности», която е фокусирана върху децата и младите хора. Имаше няколко правила, колко дълги да бъдат тези пароли, как да не предоставяме лични данни, как да формираме паролите и може би видяхте класацията на най-неудачните пароли, които ни представиха децата. Примерно да напишеш 1, 2, 3, 4, 5, 6 и да сметнеш, че с това си защитил данните си, или да сложиш първите 6 букви от латиницата, или да напишеш А, Б, С, 1, 2, 3. И така, това беше по отношение на паролите, но разбира се, в хода на обученията, които имаме с младите хора, се говорят и доста по-сериозни неща за начина за поведението, за умението да не предоставяш лични данни в мрежата, защото стоейки в къщи пред екрана на компютъра, може да ти се струва, че си защитен, но има факти от живота,
живота ти. Има снимки, които ти не би изнесъл на площада на града и не би крещял на висок глас, така че да ти чуеш всички. От дирекция превенции коментират, че по проекта работят 60 доброволци от 10 училища във Варна, които поднасят информация и превентивни мерки за безопасността ни в виртуалното пространство. Инициативата достига до 100 държави в 6 от 7-те континента, включително до всички 27 държави членки на Европейския съюз. В петък вице-премиерът и министър на външните работи Цветан Цветанов взе участие в дискусионен форум в морската столица, посветен на местните политики по превенция на трафика на хора и специфика на превантивни подходи в ромската общност. Според Цветанов основният проблем, който излиза през страната ни, е интеграцията на ромите, защото по изчисление на Световната банка до 2020 година 23% от трудовия пазар в България ще бъдат българските роми. Поради тази причина всички се обединихме около това, че образованието е сред най-важните фактори, спомена Цветанов. Това, което мога да кажа е, че в световен мащаб трафика на хора генерира огромен финансов ресурс за престъпните структури. 32 милиарда долара годишно. 28 милиарда от тях са от трафика на хора с цел сексуална експлоатация. Няма застрахована група от обществото, която да не кажем, че няма да може да бъде въвлечена в подобна престъпна мрежа. Затова нашият основен акцент е превенцията и това е една от основните политики на Националната комисия по трафик на хора към Министерски съвет. Секретарят на Националната комисия за борба с трафика на хора Антоанета Василева посочи, че за 2012 година жертвите на трудова злополука у нас са били 137. По думите и здравните медиатори, които бяха определени като изключително важни за проекта, за миналата година са били 109, а през 2013 ще бъдат 130. На срещата с медиите присъстваха още негово превъзходителство Филип Отие, посланник на Република Франция у нас, областният управител Коста Базитов, кметът на Варна Кирил Йорданов, председателят на Общинския съвет Николай Апостолов, областният лидер на ГЕРБ Варна Иван Портних и други официални лица. Всичко това се случи през изминалата седмица тук във Варна, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива каквито са. Защото ние държим информацията, която достига до вас, да е коректна и точна.